Господа, искаме да обявим, че сватбата да започва. Искрено благодарим на нашия колега Мишо, на неговото прекрасно семейство, за поканата, че покани нас, оркестър Фантазия, да го свирят на най-важният ден в живота на сватбовото му тържество. Нека да е жив и здрав. От оркестър Фантазия, врачата ми, ти желая всичко най-добро от сърце. Много щастие, много любов, много успехи. И деца, колкото оркестъра, врачата ми, беше начинът му опрайсимоци. Тъй живо здраво, първият музикален поздрав е за брат ни, за наша колега, за Мишо и за негото прекрасно семейство и за най-красивата му. Аре Фантазия! И за мен удоволствие да представя оркестър Фантазия, ръководител на оркестъра Силвестър! Аре момчета, покажете какво може. Оркестр Фантазия на живот!